Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Changer222 и тук при мен е Black Wave, кажи нещо. Сега минавам по фанто, отивам веднага да си взимам хамбургера. Да, това е клип, в който ще ви покажа новите работи на сървъра. Нека малко Black Wave да каже за тях, защото аз... Да, само се логна. Оу. Добре, да бягам въздуха, чак се логна. Значи, са новите работи на сървъра. Десктоп. Често казано, шокно е вече, имаме на поводи мапове, само че все още... Намали звука, че нищо не се чуваш. Намали се звука, че не се чуваш. Бъцъкни! Така, значи има шок вече, който там трябва леко спокойно. Там, какво друго? Като насите F6 и ви за вашия статс, Achievement, Crimes, просто виждате какво става това. Да, сега ще ви покажа, вижте F6. Тук кога почнали да сте играете, колко сте играли, колко сте спечелили. Значи F7 тук ачивменти, колко сте спечелили тук. Първи Хънтър и топ уинър. И тук 1000 плюс wins ще сте awesome winner. Топ геймър ще сте плюс play 2000 плюс мап, значи да играете 2000 мапа и така. Ооо, намали бе. Ето тук можете да си купите мап. Той на колони ли? И да, това е всичко общо взето. До виждане. Да, как че това е всичко, обаче не е да ви кажа, имаме нови мапове. Нали? Аз после ще пратя някой. Хубаво виждате новите мапове. И да, това е от всичкия клип. Кажете чао. Чао. Black Wave се преба.